Идва от София до Созопол. Единствено по радио FM+. С подкрепата на Евробет. Игри на късмета. Ето поредният млад талант, избран от Фондация Помощ за благотворителността, да продължи в менторската програма Евробет Талант. Аз съм Ангел Николов, уча в музикалната академия при професор Борислава Танева. От Евробет моя ментор е Теодосий Спасов, инструменталист, пианист съм. Занимавам се с класическа музика, с композиция, с джаз, с аранжименти. Какво искаш да откраднеш от Теодосий? Най-вече искам да открадна усета му за фолклора, защото това е нещо, което трудно се постига дори и с новото. Просто трябва човек да има усет за някои неща и нюх. Той е изключително техничен творец и неговите постижения силно се градат на страшно много труд и експерименти, които, както чуваме и виждаме, са успешни. А той може ли да открадне нещо от теб? Ще се радвам, ако може.